Здравейте, хора от YouTube, това е моят първи клип в моят профил AlcoBG. Ако се чуете на какво да гледате, защо да се абонирате за мен, тук ще ви обясня на какви игри ще снимам. Ще снимам на FIFA 14, Call of Duty, Payday 2, Team Fortress, CSGO, FIFA World, NFS World, CS, Minecraft, както виждате имам този. Значи този скин ToRMG ми го прави един приятел, така че той е мой собствен. Така, ще снимам също така и на много други различни игри, като Just Cause, Garry's Mod, много, някъде над 100 или 200 игри, тъй като в Steam имам над толкова. Ще снимам също така, ако да кажем има абонати и някой от вас ми даде канала, например някой акаунт на League of Legends, ще снимам също така и на League of Legends. Ще снимам, мога да изтегля всички игри, тъй като изтеглих доста програми, които могат да разархивират всички игри и такива манийки. Ако виждате лаг в игрите, просто се фащате за главата, тъй като в момента снимам с 400 фпс, вижте на колко чунка съм. Ето на 32 с 160. Няма да виждате лаг, почти никакъв лаг. Значи ще направя клип, както вече сигурно сте го видели в стария ни канал, CA Productions. Там снимах преди, първо снимах в PP Gaming Team, но не ми давах паролата и нямах как. После се преместихме с един приятел от CA Productions и започнах там да снимам. Имам над 30 мода, ще правя Minecraft Mods, Survival, значи така хора, също така и ще снимам и на... това е от някакъв трошка. Също така ще снимам на каквито игри ми предложите и вие. Ще снимам, на страшни игри, често да ви кажа, няма да снимам, тъй като тия игри ме водят до гадни кошмари, аз мразя гадните кошмари. И да, общо взето, това беше за този клип, просто исках да ви разясня защо да се абонирате просто за мен. Ще правя много клипчета, ще снимам с други канали, като например, може би Max Place и някакви такива. Абонирайте се, тъй като няма да давам лоши клипчета. И да, хора, между другото, не си мислете, че снимам с манийките тъпките. Аз снимам с купената версия на Bandicam, пашнах я, то ми снима по много да не се рекламира, така че ще виждате клипове. Просто ако се чуете защо не снимам с Camtasia или Frap, Frap са леко ми лагва, вали 42 или 50 фрейма. А пък Camtasia нещо ми се бъгва и не мога да я инстална. И да, хора, общо взето това е за този клип. Просто няма да си не представя на какви игри, някакви супер неизвестни ще играя, на някои яки също. И да, това беше хора за този клип, надявам се ви е харесал и до скоро. Абонирайте се за моят канал, обясних ви защо и до скоро!